Как се казваш? Николай Георгиев. А какво учиш? Стопанско управление в Софийския университет. Чудесно. Как разбра за това обучение? От едно съобщение от Бизнес Клуб, това е нашата студентска организация. Uh-huh. И какви са ти впечатленията от обучението? Доволен съм. Общо взето научих доста нови неща. Това, което може би не ми стигна, беше времето и така навлизането в нещата, но пък се открехна вратата и ще използвам всякакви канали, за да си получи повече информация от тренерите. Uh-huh. А кое е най-полезното нещо, което научи днес? Най-полезното нещо... не мога да го отгранича. Може би беше свързано с техниките за привличане на внимание по време на презентиране и комуникация като цяло. Uh-huh. Как би приложил научените неща? Всякак. Личен живот, приятели, гаджета, работа. Тренираме от днес, почвам. Чудесно. А какви са ползите и предимствата на обучение, водени от бизнеса според теб? Че са доста по-практични и реални. Няма тая малко академична помпозност на нещата и директно към същината влизаме в нещата и по-така примери се дават реално. Добре. И какво ще кажеш на приятелите ти за днешното обучение? Какво ще ме разкажеш? Ще ви кажа на тези, които не успяха да дойдат, ще си спуснали, а на другите да потърсят нещо подобно и да следят информация за такъв тип обучение. Добре, мерси. И аз благодаря.